В съботния ден в столичния парк Гео Милев се проведе състезание по уличен фитнес в дисциплината фристайл. Една от най-нашумелите дисциплини в уличния фитнес, фристайла, събра повече от 70 участници на състезанието в парка Гео Милев в столицата. Зрителите бяха приковали погледите си в участниците, които демонстрираха уменията си. Всяко изпълнение бе по 2 минути и половина, през които фристайлерите трябваше да покажат най-доброто от себе си. Стрит фитнеса е комплекс от упражнения със собствено тегло, а единствените уреди, необходими за тяхното изпълнение, са успоредката и лостът. За радост, изключително популярният спорт в чужбина започва да се развива и у нас. Ще ни разкажете ли малко повече за самата организация, как протече, откъде започнахте, как можахте да съберете толкова много хора и зрители? Първо започнахме с направата на събитие във Фейсбук. След това започнахме да говорим с общините на районите. С Столична община говорихме, тук на район Слатина, с управителя на спортни съоръжения открито. И повечето неща помежду си също се разбрахме кой какво ще донесе, всеки с каквото може да спомогне за направата на това събитие. Колко човека ще се включат в надпреварата? Около 70 някъде, като са на 3 категории. До 16, над 17 и женска категория. От коя категория очаквате най-много изненади? От всички категории, защото всички тренират усилено и много прогресират. Как се зароди идеята за направата на такова състезание? Първо на шега беше, си говорихме помежду си, докато не подхванахме вече сериозно нещата и не започнахме да се ориентираме, да говорим с общини и всякакви хора, които могат да ни помогнат с нещо, за да го направим. В надпреварата се представиха участниците до 16 години. Повечето младежи по нищо не отстъпваха на мъжете. Едно от най-добрите статични изпълнения направи Александър Гръчки. Ще ни кажеш ли колко време ти отнема да направиш толкова добър баланс? Около 3 години. Главно. Много тренировки, всеки ден по 2 тренировки, по 2 часа примерно. И когато имам време най-вече. На какво залагаш най-вече в тренировките си? На издръжливостта и на силата. Главно на това. А смяташ ли, че динамиката също е важна за този спорт? Да, наистина тя е много важна. Тя дава много атрактивност, което също е много важно в този спорт. Ти от кога се занимаваш с това и какво точно те накара да започнеш? Едно от момчетата, които тренират тук, той ме надъха да започна да тренирам този спорт. Бяха много малки, бях 12 годишни, мисля, че. И отидохме на една площадка и той ми каза, може ли да се набираш? И аз да. И оттам почнахме всичко. Лека по лека. На какво залагаш, когато си правиш сериите на състезание? Все пак имаш само 2 минути и половина. Първоначално това изпълнение го тренираме няколко пъти, за да сме сигурни в себе си, че имаме достатъчно сила за абсолютно всяко упражнение, което правиме. Главно на това. Кое беше най-интересното нещо, което направи в твоето изпълнение според теб? Първото упражнение казва се самолет. То е на стойките, просто се хващаш широк хват и целта е да се задържиш на много малко разстояние от земята. Определено момичетата на състезанието бяха много подготвени и демонстрираха различни технични номера. Елена Любенова е до нас. Здравей, ще ни кажеш ли малко повече за себе си? От кога започна да се занимаваш с стрит воркаут? Започнах близо преди 4 години, но не чак толкова сериозно, но вече близо 2 години напълно сериозно. Всеки ден тренирам подред вкъщи, на площадките, с приятели, в зали. Кой е елемента, който е най-труден и все пак ти си го усъвършенствала? Флаг. Искам да кажа, че може би до преди 6 месеца съм си мечтала за флаг, но дойде момент, в който го научих. Силени тренировки, всичко става. На състезанието имаше както малки състезатели, така и ветерани в този спорт. Най-зрелищни бяха изпълненията на мъжете. След изпълнението на Мишел Дойчинов, наистина публиката избухна. Ще ни кажеш ли как подготви твоя сет? Принципно аз не готвя сетовете, винаги в последния момент някакси измислям всичко да го изпълня наведнъж, защото явно не ми остава време вкъщи. И сегашното изпълнение, което направих, малко по-предварително си го подготвих. Това с началото с облеклото, което видяхте, беше последните минути, наистина. Взех блуза и се направих така. Наистина се получи и радвам се. Като цяло сета много добре ми се получи. И така,
залагаш на шоуто. Видяхме, както и че пръскаш от настилката, която е. Ще ни кажеш ли това откъде ти дойде на къла? Ами това с настилката принципно не го правя, защото само на земя или на меко покритие го правя. Но специално тук, защото покритието е с, не знам как се казва, трицели, не знам. Не очаквах, че ще направя това. Та самите лицеви, които вие питате, просто от видеоклипове в YouTube и случайно започнах да ги, не знам, преодолявам и да се подобрявам в този бранш, така да си изкажа. Та наистина много така ме привлече и различни стилове правя на пляскане, 360 лицеви и така. Номерата на състезателите бяха уникални и наистина надпреварата бе много интересна. Критерии за оценяване бяха силовата издръжливост и атрактивността. Повече за Street Workout Competition очаквайте да разберете скоро в програмата на Hobby TV.